дами и господа, добре дошли! Добре дошли на най-сладкия празник в България. Днес се провежда четвъртото издание на празника Торта Гараш в най-красивия български град Русе. Имам на чест и удоволствие да ви представя моя колега и водещ в момента. Големият български актьор и фотограф Владимир Карамазов. Моля, вашите аплодисменти. Благодаря ви. Чак толкова голям. Много се радвам, че съм в Русе. Харесвам много този град, наистина. Много красив. Не знаех, че този фестивал е чак толкова огромен и че толкова много хора чакат Торта Гараш. Между другото, аз имам също история с Торта Гараш. После ще ви разкажа. Майка ми правеше Торта Гараш и така тази торта винаги в нашето семейство е била много почитана, но тя никога не я правеше с кеф, винаги я карахме. Прави една Торта Гараш, ние изяждахме за секунди и тя изчезваше, така че в момента като виждам толкова много хубави торти в такова голямо количество, след това и вие ще може да опитате, е направо страхотно. Между другото не знаех историята за Торта Гараш, но преди 140 години австро-унгарецът Славкар Коста Гараш пристига тук в Русе. Той управлява тогавашния гранд хотел Ислях Хане, който се е намирал на резиденцията на княз Александър Батенберг и в него са се посрещали видни за времето гости, като румънския крал Карл II, сръбския Милан Обренович и шведския Оскар II. Именно за това, за тези гости той създава Торта Гараш и тя до ден днешен е известна така като Торта Гараш. И Торта Гараш вдъхновява доста хора. И мен лично много ме е вдъхновявала. Сега се радвам, че има такъв хубав празник. И само да ви дам малко информация, че тази година 92 сладкари, в смисъл аматьори сладкари, изявиха участие да участват в нашия вече традиционен конкурс към момента. Тук са пристигнали 75 торти и очакваме да се включат още, защото участници има не само от Русе, участници има от София, Бургас, Варна, Ахелой, Габрово, Разград, Шумен, Велико Търново, Пловдив, Попово, Лом, Враца, Пазарджик, Сливен, Свищов. Благодарим за доверието на всички. И от Плевен. И Стара Загора, нищо да е. И Плевен, и Стара Загора. Значи другия път ще запишете по-с дебели черти. От сега ще ви запиша. Да. И така, всичко това дължим, моля вашите аплодисменти за основните организатори. Община Русе, Общинско предприятие Русе Арт, Общинска фондация Русе град на свободния дух и Общински пазари ЕООД. И сега позволете ми да поканя тук при нас кмета на Община Русе господин Пенчо Милков и председателя на Общинския съвет господин академик Христо Белоев да открият нашия празник. Заповядайте. Благодаря на всички, които сте тук. Първо ще ви кажа честит празник, защото за нас днешния ден е празник. Благодаря на колегите, на първо място на госпожа Стефанова, на целия екип, които организираха поредния четвърти фестивал на Торта Гараш. Благодаря на шеф-готвачите, които се отзоваха на поканата. Благодаря на Владо Карамазов, че е тук с нас днес. На всички вас, че сте тук и ще се забавляваме заедно. До миналата година ще ви издам една тайна. 3 години, първите 3 години, кмета имаше тежката задача да оценява тортите заедно с експерти. И днес най-добрата новина за мен днес беше, че имаме професионално жури, защото тортите ще станат близо 90 и ще бъде наистина много тежка задача да се оценяват от нас. Пожелавам на всички един прекрасен празник и се замислете как от обикновени неща можеш да направиш чудесна торта. Така е и в живота с всичко, което ние се занимаваме. От наглед обикновени моменти, от обикновени елементи, аз ви пожелавам вие да събирате такива чудеса като тортите днес.
Хубав празник на всички и го обявявам за открит и забавлението да започне. Благодаря ви. Също се присъединявам към думите, които кмета каза. Един прекрасен празник, едно от знаковите събития на град Русе, което събира тук хора от цялата страна, майстори, сладкари, професионалисти и аматьори, които тук ще се представят и ще покажат своето изкуство. А важно е и за нашите съграждани, че могат тук да погледнат, да се насладят на тези сладки изкушения и да изживеем едни прекрасни моменти. Хубав празник!